for people who are concerned, I say it is more important, what are the Masons doing? Are they doing good for the community or are they? Това, което е важно и искам да почитая, дали масоните правят добрина за обществото? So, if someone is concerned, I would say first, why are you concerned as a society? What do you see them doing? Are they helping communities or are they hurting communities? In Freemasonry, we build communities. В свободното издателство ние градиме общество. Когато някой се опита да засегне масонството, го питам, какво виждаш в това, че правят масоните, че по някакъв начин нарушават някакви стереотипи, някакви норми, или те подпомагат обществото? Масоните градят общество. Това е прекрасна възможност да се срещнат толкова много братя заедно. Естествено всичко това започва с тези първи три степени. Around the world we might encounter different Masonic systems, different rites, but the universal truths and common symbols and bonds that we find in the first three degrees are what make the men brothers immediately. Разбира се, по света можем да намерим най-различни видове и начини на изповядане на масонството, но това, което е същественото, е, че именно в тези първи три степени се поставят истинските основи, истинските връзки, които съществуват между братите. И братството като цяло. Now, what is unique about the Scottish Rite system or this book here in particular? Какво конкретно съдържа тази книга и за шотландския обред? Although the Scottish Rite Blue Lodge ritual was originally written in 1804, it was based on older things. 1804 е първото написане на Scottish Rite, първите три ложи и ритуалите по тях. It was based on traditions that we know go back to London to about 1733. Базирано на традиции, които ни връщат обратно в Лондон през 1733. In this form, however, we have the most complete form of the Scottish Rite Blue Lodge ritual. Всъщност в тази форма, която стои пред нас в тази книга, ние имаме пълната, цялостната, завършена форма на шотландския обред, първите три степени. Of course it was prepared by Albert Pike, who served as the Grand Commander of the Southern Jurisdiction, Mother Supreme Council of the World, between 1859 and 1891. This is when he was 1815-1891. Това са годините, през които Алберт Пайк, бидейки като върховен командир на южната юрисдикция, пише тази книга, пише първите три степени, които съществуват помесени в тази книга. And although Pike had previously revised the rituals between the 4th and the 32nd degree, впоследствие Пайк прави ревизия на ритуалите от 4 до 32 степен. He realized that he needed to create the foundation for the system. Той разбрал, че е необходимо да бъдат поставени основите на системата. Пайк искал да включи изключително много материали, които са свързани с шотландския обред. So he had studied manuscripts for many years. И поради тази причина изучавал много манускрипти през много години. He lived in New Orleans where this Scottish Rite ritual was also practiced. Той живял в Ню Орлинс, където шотландски обред е бил естествено практикуван. And so for a period of some years he prepared this which was first printed in 1872. През 1782 година той е подготвил това, което всъщност сега имаме и като печатка. But the book was really printed for instruction and not for the lodges to actually work. Всъщност тази книга е била издадена като инструкции, а не като реален документ, по който да могат да работят ложите. В този том Предверието и Средния кат имаме де факто две книги. Освен това допълнени с писма от Алберт Пайк до великия командир на Перу, които са много ценни писма от гледна точка, включително и за сините ложи говоря. И разбира се, един предговор на брат Артуро, който така прави едно голямо въведение в темата.
По същия начин, за последните 20 години, той е направил около 20 книги в библиотеката на Върховния съвет и така с голям интерес вижда, че и ние така следваме пътя за разширяване на възможностите за обогатяване на нашите знания. Самата книга, като си говорим с другите брати, им казвам, че дори само заглавието, да се спрем само на заглавието, е абсолютно достатъчно, за да направим поне, да считаме, че сме направили поне няколко стъпки напред.